Госпожо Божинова, навръх благовещение, благотворителна кауза. Кажете няколко думи за самото събитие. Благодаря ви. Това е спортен турнир, точно на благовещение. Днес чудесен слънчев ден. Тук сме в Айтос, на Айтоския стадион с 14 отбора. Направихме футболен турнир, който е с благотворителна цел. Благата вест всъщност от нашия турнир е за Ибрям, болно момче, за което ние набираме средства. Ще видим какво се е случило с касата ни в края на турнира. Това е и празник на спорта. Съм много горда с това, че организирахме това. Като коалиция Продължаваме промяната Демократична България. Кандидатите също участваха в този турнир с номер 12. Така че мисля, че това беше чудесен празник на спорта. Искаме да има повече спорт, промяна в по-голям достъп до спорта за всички деца, възрастни, от всякакви възрасти. Преди края на деня какво очаквате да се е случило? Показаха ли са причастност спортната общност към един такъв проблем, който може да бъде разрешен с благотворителност? Мисля, че има съпричастност и затова може да съдим по урната, в която събираме волни пожертвования. Освен това самите такси за участие на отборите с тяхно съгласие и с наше като организатори ще отидат за същата кауза. Като един неспортен човек, как ви се струва организацията, присъствието виждаме и на дечица тук, които се включиха в турнира, на ветерани също така. Чудесна организация. Ще поздравя моите колеги, които пряко го организираха. Хубав празник, цветен, лучихме и слънчев ден. Супер! Да очакваме ли още такива благотворителни каузи? Да кажем и след изборите, защото общественото мнение е, че такива неща се правят само преди избори. Не, ние имаме традиция, някои наши кандидати постоянно даряват за социални, спортни, всякакви каузи, така че наистина това е събитие, което е част от нашата предизборна кампания, но то въобще не е някакво изключение от начина и целите, за които организираме събития извън кампании.